Здравейте! Целта на днешното видео е да ви запозная как всъщност реших да се оперирам, как избрах да направя операцията при доктор Чагри Демир Багуар в Истанбул, защо избрах да се оперирам в Турция, а не в България. Така, като цяло днес са точно 14 дни, откакто беше самата ринопластика. Имам леки синини все още. Подред на превръзките, това е втора превръзка, която съм си направила сама. Тя не е особено пак успешна. Днес ще направя трета. Като цяло се чувствам добре, нямам болки, имам все пак дискомфорт в носа, като чувство на запушеност и самото носене на самия ретейнер е доста некомфортно, тъй като трябва да го нося нон-стоп 24 часа през първи един месец след операцията, след това само да спя нощем с него. Да виждате ме, сами може да си прецените след 2 седмици, нали, какво е положението, но става все по-оформен, все още има отоци, особено когато слагя превръзките, но това е нормално. Сега преминавам към това, как всъщност се реших на операцията. Цял живот не съм имала някакво, кой знае какво желание да се оперирам. Имах забележки към носа, с който съм се родила. Ще си призная, че съм и правила стъпки в това да го подобря, като съм използвала филър в областта на връчето и тази. Не знам защо тук ми сложиха. Относно падналия връх, който при мен беше доста изразен и всъщност тази част на моя нос не си харесвах, която беше към върха, който беше доста клюмнал, така да го кажем, и изостряше носа ми. Както и да е, слагала съм филър преди 5 години, 2020 година, но смея да кажа, че резултатът не беше успешен и няма нужда да го правите. Ако не ви харесва нещо във вашия нос, филър определено не е средството, с което се коригира, още повече връх. Да му добавите материал, това ще го направи още по-клюмнал и ще го утежни. След това слагала съм си и мезоконци през 2020 година, отново на връхчето за повдигане на върха. При мен резултата не беше вау. Първия месец имаше промяна всъщност, но не е отново решение. Така че ако нещо не харесвате в носа си, то единственият начин да го промените е